Тук шуди си хора. Чакай. Чакай, после няма да се разкарваме. Помощ, бе! Бутни колата малко по-назад, че направо съм в това, бе! Дай малко назад колата. Да, чакай малко. Чувате ли ме, бе? Да, бе. Добре, дай. Идвам. Ще умра, казвам ти. Назад, бе! Колата трябваше да пробвам да скочи в багажника. Къде съм, бе?